Идеята е свързана с цялата идея за монументалната скулптура и в случая това, което исках да покажа е, че събитията, които се случват днес, утре ще бъдат история и ще бъдат обект на възпяване или критика. И оттам и всичко, което правим, малко или много е паметник на нашето време. И това беше основното послание, че затова трябва да бъдем съзнателни и да внимаваме какво правим, защото действително всичко, което правим, остава като памет. Тъй като аз съм скулптор и самата професия е свързана с паметта, използвах тези средства. Паметника е символично казано паметник. Той е паметник от бъдещето, именно защото в бъдещето това сегашните личности ще бъдат исторически личности, вероятно ще бъдат възпявани и мисля, че това ни подсеща да погледнем на това, което правиме и на хората около нас с друго око. И напомня и за една по-голяма отговорност, защото си направеното остава, както се казва. Иначе със самия паметник е закачка и с ситуацията в монументалната скулптура в България, тъй като знаете, че напоследък се направиха паметници с светещи очи, очите светят, направи се паметник, който пее и той говори. Така че има различни пластове. В ранните часове почти нямаше реакция, очевидно София още спи. Постепенно тя се увеличи. Аз не очаквам някаква конкретна реакция. За мен важно беше да направя това нещо, да го поставя. Ако някой си постави въпроси и така погледне през тази перспектива на настоящето като една бъдеща история и може да даде една по-добра оценка на това, което правим днес, дали то ще бъде запомнено, дали ще бъде оценено по достоинство или не по достоинство, това е нещо, което липсва в момента. Някакси живеем ден за ден. Място не е избрано случайно, тъй като, пак ви казах, всичко, което правим е паметник. Това, което е направено тук, ще остане за поколенията и ще бъде паметник на нашето време. По него, ето тук е банката на Буров, по нея може да съдим за времената и за самия Буров какво е направил и как е живял. За нас ще съдат по тези неща, които оставаме в момента. Така че всичко носи паметник и всичко дори самите паметници са в много по-голяма степен паметник на вкусовете, разбиранията и времето си, отколкото на конкретни личности. И случая с моя паметник е същия. Това много повече илюстрира времето, в което се намираме, като вкусове и отношения, отколкото конкретна личност. Просто всички знаем, че премиера е един така силен символ и събира внимание, така че освен това е характерна физиономия и това определи моя избор.